днес се провежда втората среща между министъра на труда и социалната политика Бисер Петков и майките на деца с увреждания, както и представителните организации на хората с увреждания. Оговорката за нея беше направена още миналата седмица, като разговорите тогава продължиха над 5 часа, а участие взе и премиерът Бойко Борисов. Беше взето решение от 2019 година правителството да отпуска допълнителни 150 милиона лева, за да подпомага хората с увреждания у нас. Беше договорено също да се проверява дали всички издадени решения за инвалидност са действителни, което ще се прави чрез създаването на електронен регистър. По данните, изнесени от премиера, у нас над 700 000 души са инвалиди, от които 88 000 са хората с увреждания, които се нуждаят от асистенти в ежедневието си.